Дами и господа, този поздрав е специално за баща и син шампиони от Испания, за Ивайло и за неговия баща Калин. За хората, които вървят с чест, сила и достоинство. За баща и син, които знаят цената на труда и никога не се отказват. Където и да се чуят имената им, говорят с уважение, защото за тях стоят дела, а не празни приказки. Ивайло и Калин, за хора с характер, а бащината им връзка е по-силна от всичко. От Испания до България името им се носи с респект, защото са доказали, че успехът идва с труд и постоянство. Калин, баща и син, винаги рамо до рамо, каквото и да донесе живота. Най-големите тарикати в Испания, хора с силен дух, шампиони по характер, шампиони по сърце. Където минат уважение, оставят след себе си приятели, печелят и добро раздават. С високо вдигнати глави вървят по своя път, без да забравят откъде са тръгнали. На нива гърми, винаги са рамо до рамо, никой не може да ги спре, защото са от хората, които не говорят много, а показват всичко с действията си. От Испания се чува тяхното име, а успехът им говори вместо тях. Двамата баща и син шампиони вървят уверено напред, с амбиция, сила и големи сърца. О, мама, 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 лей, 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 фамилия с чест, Ивайло, Калин, фамилия с сила, пример за уважение. Името им се носи надалеч и се помни от хората. Нека здравето винаги бъде с тях, нека късметът да върви пред тях, нека успехите им да стават все по-големи, а усмивките им никога да не слизат от лицата им. За Ивайло, за Калин, за двамата баща и син, шампиони от Испания, да са живи, здрави, прави, корави и все така заедно да вървят напред, като истински шампиони.